Желаете ли Каталуния да стане държава и ако да, трябва ли тя да бъде независима? Това са двата въпроса, на които 5 милиона и 400 хиляди граждани на Североизточната автономна област отговориха с да или не. Последните социологически проучвания отчитат с малка разлика, че жителите на областта са разделени на две. Почти половината каталунци искат независимост, за сметка на още толкова граждани, които най-вече се страхуват да не бъдат отрязани от испанските и европейските пазари и привилегии. Толкова съм развълнувана, че не мога да говоря. Не съм се чувствала така от години, защото едва сега усещам, че страната ни започва да се движи напред. Трябва да се отделим, за да можем да просперираме. Абсолютно не съм съгласен, че страната трябва да се разделя. Властите в Каталуния манипулират хората, че областта страда от икономическата криза заради Мадрид. Но тази криза е в цялата страна и ние трябва да я преодолеем заедно като нация. Това, което допълнително наклони везните в полза на независимостта на Каталуния, е фактът, че ни забраняват да гласуваме. Недопустимо е някой да ни каже, че не можем да направим своя избор и да участваме в бъдещето на нашата страна. Така че, когато ние виждаме, че Мадрид затваря всички врати пред нас, ние просто искаме да станем независими от тях. Вотът за независимост беше иницииран от местните власти в Каталуния, които от години насам провеждат агресивна кампания за отцепване от Испания. Каталунският премиер Артур Мас от националистическата партия Конвергенция и Съюз твърди, че всички стъпки на централното правителство на Испания с цел да бъде предотвратен вотът за независимост на провинцията са директна атака срещу демокрацията. Всички опити на автономната власт в Барселона да узаконят вота обаче се оказаха неуспешни. Конституционният съд на два пъти отложи този вод, докато на 4 ноември не се произнесе окончателно, че той е незаконен. Според Мадрид, едно такова допитване е в разрез с Конституцията, защото този въпрос засяга цялата нация. В събота премиерът на Испания Мариано Рахой се закани, че докато е на власт, никой няма да разруши единството на страната. Когато опитахме всичко и всички пътища бяха затворени, вероятно трябваше да се откажем. Нашата алтернатива е да продължим да се борим по демократичен начин за това, което ни се полага. Признат или не обаче, резултатът от вота може да задълбочи социалното напрежение в автономната област, където периодично се организират масови демонстрации с призив за независимост. Международни издания посочват, че днешният вод е последен епизод от продължителна ескалация на напрежението между Мадрид и Барселона. Каталунската столица е регион, произвеждащ близо 1/5 от националното богатство.